По време на срещата Борисов подчерта, че Съединените американски щати и България имат установени отлични отношения в областта на сигурността и отбраната, както в двустранен план, така и в рамките на НАТО. Модернизацията на армията, разбира се, е факт. С това, което и с НАТО разговаряхме относно признаването на всички разходи, които прави бюджета по тема военни и въоръжаване, ние ще доближиме 2%, до година ще ги минеме, ще станат 2,2, 2,3, може и до 2,4. Така че след като минат конкурсните процедури, след като бъдат готови да превъоръжиме съответно сухопътните сили на първо място, военновъздушните и военноморските. Така че колегите знаят, че по линия и на работата, по борбата срещу тероризма, срещу киберзаплахите, трафика на хора, миграцията, пролиферацията, химическите оръжия. Много операции се правят заедно с тях, много прогнозируеми и добри са нашите служби. Просто и той като бивш директор на специалната им служба, мисля, че ми беше много, много лесно да си говорим по тези теми. Отлична оценка за България. Българският премиер оцени високо решителните действия, предприети от страна на Съединените американски щати чрез инициативата за гарантиране на сигурността на европейските съюзници и операцията Атлантическа решителност. Бойко Борисов и американският държавен секретар Марк Помпео бяха единодушни, че взаимодействието между българските и американските правоохранителни органи е последователно и практически ориентирано. По време на срещата беше изтъкнато и задълбоченото двустранно търговско и икономическо сътрудничество. В рамките на срещата българският министър-председател запозна американския държавен секретар и с хода на изграждането на междусистемните газови връзки с Гърция, Сърбия и Турция, както и с модернизацията и разширението на съществуващата газопреносна мрежа у нас.